да не задържаме повече публиката, че малко досадно става. Леонардо като 2 годишен от 7 или от 6 старта има само една загуба и то първия му старт. Като 3 годишен не е побеждаван. От 7 старта 7 първи награди. Като 4 годишен вече го биха 1-2 пъти, но това е нормално. И БМВ-то има мотори и той се изхъбява. Искам да ви кажа, че селекцията в този скъп спорт се прави на 3 годишна възраст. Резултатите се взимат на 3 годишна възраст, тогава силата на коня се смята, че е най-така реална и всички учени определят класата на конете от техните резултати, от техните екстериорни качества, височина на болката, дебелина на свирката и така нататък. Има си много критерии. Така че Леонардо има пълното право, след като завърши беговата си кариера, да стане разплодник в България и да се радвате на негови приплоди, на негови кончета. Вярвайте, че ще бъде добър баща. Тенкарат е на старта, сега ще излезне. Да изчакаме само ласт шанс и ще тръгнете надолу към старта на бягането. Още малко търпение, момчета. Една минутка. Как са такова? Сашко, айде надолу, по същия начин, по зелената част. Това е Усашев с ласт шанс. Изчакайте и другия кон на Иширково, драго. Като стигнете на старта. Там ли? Добре. Да, виждам го. Добре. И Тенкарат 10 карата е на старта с Любчо Златев. Ако спечели това бягане Тенкарат и Любчо, 3 в 1. Днеска ще е пълен хит в България. Може би никой жокей в страната няма да има 3 първи награди. Айде сега, успокойте се, всички да се дръпнат до парапетите. Предстои 2400 метра. Топ дистанцията на целия свят, не само на България. На тази дистанция, повтарям, се правят най-големите състезания. На тази дистанция в Америка. Наградният фонд е $5 милиона. Белман Стейт. Успокойте се, успокойте се. Води Любчо Златев с Тенкарат, следван от Леонардо. Сонядар. Ноклоуд. Междувременно излезе на втора позиция. Води Тенкарат, Ноклоуд. Леонардо. Сонядар. Ласт шанс. И последно за сега Аркада.
5 конни участва в класацията. Първите 800 метра са изминати. Начало излезе Леонардо и Христо Шикеров. Коня на Камен. Коня на Стефан Ненчев. На втора позиция е Тенкарът. На трета позиция No Clothes. Четвъртия Last Chance. И на пета позиция е Соня Дар. Има още цяла обиколка и половина. Не бързайте. Леонардо и Тенкарът. На трета позиция все още No Clothes. Сега на трета позиция излезе Соня Дар и Мари Маринов. Спокойно, момчета. Има още шоу. Още една цяла обиколка и 200 метра. Леонардо и Христо Шикеров начало. Втора е Тенкарът и Любчо Златев. На трета позиция е Мари Маринов с Соня Дар. Любимата на Емил Мехмет от Брестрово. Тенкарът го закъса. Соня Дар малко преди началото на последната обиколка вече на втора позиция. Леонардо и Христо Шикеров. Коня на 2012 година. Коня на село Камен в момента. Начало. Дали обаче неговият приятел и колега Мари Маринов ще излъже Христо Шикеров, ще стане ясно. Първият Леонардо на сега, втора Соня Дар и Мари Маринов. На трета позиция Тенка, четвъртия Last Chance. Леонардо, Соня Дар. Дали треньора Емил Мехмет ще победи неговия собствен кон? Да, сигурно ще стане така. Леонардо закъса, още 300 метра. Давай ми, още Марина, имате додолу. Соня Дар, вероятната победителка в 2400 метрова дистанция. Мари Маринов и Соня Дар. Леонардо дали ще стисне второто място. Соня Дар. Леонардо тръгна отново, но няма вече време. Не, няма време. Няма да има време. Соня Дар, Мари Маринов, Леонардо. На трета позиция е Last Chance и Драго Сашев. За това е спорта, да стават изненади. За това е интересно. След малко конете ще дойдат за награждаване. Няма какво да се срамува. Има прекрасна ковила и най-вече за голяма заслуга за победата. Много ви моля, не идвайте насам, конете ще дойдат при вас. Стига вече, не разбрахте ли? Това не оправи нещата. Ако си мислите, че помагате, след малко ще ви дам микрофон, писта и ще има шоу. Ще видите какво става. От 2009 до 2012. Най-големия. Не всеки ден се бие Леонардо, да знаете. Тези, които са в кухнята, знаят какво е Леонардо. Много ви моля, знам, че адреналина е голям, обаче запазете спокойствие. Да, прав е, охраната е права. Излезте, защото да не спреме празника по средата. Само конете, които ще участват, да отидат в долната част на пистата и аз ще ги извикам. Другите хора, бъркнете се малко, момчета. Сега ще дойдат конете при вас. Направете место за награждаване. Най-хубавите коне бягат в Камен днеска. Ето го и нашия Франки Детори. Детори на България, Мари Маринов. Ето ги най-заслужилите три коня в най-интересното бягане. Кмета на община Сливен награждава третия в бягането. Last Chance, жокей Драго Сашев. Треньор и собственик Драгомир Димитров, село Иширково, Силистра.
Ето го другото жокейче на Силистра. 3 втори места за Христо Шекеров и Стефан Ненчев от село Камен. Има време, конете още не са готови. Повярвайте ми, успехите са пред тези коне. Поздрави за Христо Шекеров и Леонардо. Изпратете го. Имате честта най-хубавия кон на България да бъде пред вас. И хита на деня. Няма какво да се лъжеме. Марин Маринов! Най-големия! Сонядар и неговият треньор. Браво, Маринчо! Така правят големите жуки. Я съм Махмет. Марин Маринов, Емин Мехмет, победители в бягането на 2400 метра на Тодоров ден. Сонядар, Марин Маринов и Емин Мехмет. Честито, момчета! Честито! Радвайте се, заслужено! Айде! Свърши с това шоу. Предстои също много интересно бягане. Само ми дайте 3 минути почивка и започваме. Сега, момчета, сега как да правим състезание? Кажете, как да правим състезание? До сега беше ли хубаво? Беше ли хубаво? И кое искате? Да отрепаме някое дете. Айде отидете си по местата. Господин Стефан Ненчев, тук ли е? И надолу. За красота после, първо надолу. Само за покажем. Ари, махайца, ей! Излезте извън пистата. Аз те чувам. Кажи му на каква дистанция да ги пускаме. От тук и толкова се малко колко. Е, малко колко само. Те ще умрат, което е мой повече. Айде сега, тръпнете си, иначе няма да започне. Ей, ари, махайца! Излезте от пистата, къде ще бягат колете? Вие какво правите на хора, бе? А вие с коня за изложбата. Отидете по-надолу на гидразите. Момчета, от тук ще е старта. Една обиколка. Как да стартират коните? Как да бягат? Хайде, хайде, назад, назад. Чакай сега. Абе, аз тук пускам от тук в една. Няма да има старт. Не, вижте. Няма да стане работата. Съжалявам, няма смисъл. Няма смисъл. Вие не ставате за тази работа. Искаме да направим шоу, обаче явно не става. Това е. Имаме ли някаква вина? Какъв ред? Всичките коне са съберат тук, ей! Ей, цигани! Всичките коне тук! Успокойте се, топката, не си разваляйте празника. Бягайте от финала, бягайте да ви ударат. Спокойно. Няма ви къси. Няма да стане работата така. Успокойте се. Елате тук в зелената част.
човек иска да ви направи една гара, вие... Елате тук при мен до Байрака. Лезте дясно, човека с каруцата. Лезте тук. Тая побила няма да може да я оправите. На къде ще бяга? Бягайте там, освободете стартьора, отива на местото. Не бързайте. Хайде, приготвай се. Старт! Идеален, прекрасен старт, момчета! Прекрасно!